Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Благодарим ви, че сте с нас. В последните седмици на няколко пъти си мисля да разработим темата за Ювентус, предвид, честно да си кажем, слабите резултати от началото на сезона, но всеки път се спирам, защото, знаете, много пъти съм повдигал темата, не съм фен на прибързаните заключения, всеки път си казвам, нека наистина да не прекаляваме с критиката начало на сезона, в Юве има доста контузени, може би нещата ще потръгнат. Не исках твърде рано да говорим за криза при Ювентус и нещо подобно, но след резултата срещу Макаби Хайфа в Шампионска лига и загубата и факта, че Ювентус сега има доста малки шансове да продължи напред, предвид малкото победи от началото на сезона, слабата игра чисто на терена като стил, като представяне от футболистите, някакси няма как да се подмине темата за неубедителния Ювентус, но пък от друга страна може и да сме се забавили прекалено много с този епизод, тъй като дори буквално в момента се играе дербито на Торино, не взимам резултата от него предвид за този скромен анализ, пуснал съм си тук в страни от мен матча, но и това е в кръга на шегата, не мисля, че дори една победа в градското дерби по някакъв начин ще промени значимостта на нещата, които ще ви кажа в следващите минути. Вече сте видели от заглавието, че поставяме въпроса само Алегри ли е проблема на Ювентус и само той ли е виновен за проблемите на Бянконери, защото в крайна сметка е най-лесно да се вглеждаме именно в треньорите. Винаги те го отнасят първи. Но след като в Ювентус има спад в представянето, в резултатите, в качеството дори на играта и на футболистите в последните няколко сезона, то не само треньора струва ми се виновен, ще ви кажа какви са моите виждания и оттам насетне вие имате пълно право или да се съгласите с тях, или да ми опонирате. С радост ще ви слушам. Винаги казвам, че моята гледна точка в никакъв случай не е единствената и не е най-правилната, но просто изподелям какви са моите виждания, тъй като пък и знаят, че на Board the Game обичаме повечето гледни точки, да не се фокусираме само върху една. Тоест, това видео повече е предназначено за хората, които не вярват, че само Алегри е виновен, а и всъщност не прави такова видео дълго време и от такава гледна точка. Защото пък знам колко много фенове на Ювентус все пак помнят какво е направил Алегри в предишния си престой, колко успешен беше Ювентус с него, имат уважението към него и му вярват. Дори съм го виждал в коментари, съм комуникирал с някой от вас, фенове на Ювентус, които са ми го казвали. Затова и от уважение и към вас, пък и все пак към Макс Алегри по някакъв начин, дори от толкова голямо разстояние, без той изобщо да има представа какъв е този канал Board the Game, но за това също не правихме видео до сега по темата Ювентус. Но да действаме по същество, макар че преди това не искам да забравя да ви припомня, че може да ни подкрепите като цъкнете палеца нагоре, харесате епизода и оставите вашия коментар по темата, защото така ще ни помогнете видеото да достигне до повече хора, така можем да се снабдим и с повече последователи, защото ей, къде е цифрата от 5500 и вярвам, че съвсем скоро с общи усилия, най-вече чрез вашата помощ, можем да достигнем до там. Така че да даваме по същество. Искам първо да помислим за какво е виновен самия Макс Алегри, за какво можем поне от моя гледна точка да кажем, че той със сигурност е виновен и никой друг не е виновен по тези точки. Първо, за футбола от живелица, аз го наричам така, защото за мен противодействието срещу този стил, а именно прибраната, уж добре компактно организирана игра в защита и изчакването за бързи нападения с големи пространства в половината на съперника или всички, както казваме, един отбор да чака на контратака, противодействието срещу този игрови подход отдавна е в учебниците и от 10 години насам много малко отбори се справят именно по този начин и могат да си позволят дори да не пресират в, да кажем, 80% от мача, дори да не пресират в централната зона и в крайна сметка да имат своите силни изяви. Защото поне за мен Ювентус като име, като институция, само като се замислим за постиженията, за историята на бянконерите, това е отбор, който трябва да доминира в играта. Той пак може да го прави без постоянно да натиска в половината на съперника, но трябва да доминира в играта, а не да чака на контратака. Макс Алегри е виновен за това, че не прави опит за промяна. Въпреки че и с този, както много добре виждаме от началото на сезона, консервативен стил, отборът все пак допуска много голове. Тоест, каква ли би била разликата, когато си играе малко по-изнесен напред, с малко повече енергия, ентусиазъм, опита да бъде по-ден в атака, да контролира срещите именно и да има инициативата в предни позиции. Дори в централната зона, да не говорим за изтегляне чак изцяло в половината на съперника. Защото дори и така, отново слаби резултати, отново големи грешки в защита допусти голове. Т.е. аз не виждам с какво Ювентус е толкова сигурен, използвайки такъв игрови стил. Защото Ювентус е реагиращ отбор в момента. На това, което прави съперника, Ювентус се изтегля в защита и реагира. Особено и като води в резултата, знам колко изнервящо това за много фенове, вместо отборът и да натиска да вкарва още голове, в повече случаи се отдръпва назад и си пази минималната предина. Ювентус не е задаващ
така го нарекох, игровата среда. Надявам се, че ще бъде разбран, но Ювентус не задава средата за играта на терена, която другия отбор да спазва и с която трябва да се съобразява. Случва се точно обратното. Сега, тук не съм абсолютно категоричен в мнението си, но все пак мисля, че при първия престой на Макс Алегри имаше доста повече разнообразие в играта на Ювентус, докато сега за мен няма разнообразие. Аз лично преди 4-5 години съм коментирал мачове на Ювентус, в които съм се изумявал как понякога дори без смени, а пък и правейки смени, случвало ми се, има мач, но не мога да сетя съперника, в който Макс Алегри направи 4 или 5 смени на игровата постройка. От 3-4-3, 3-5-2, 4-2-3-1, 4-3-3, постоянно сменяше постройката, но не го правеше така, че Ювентус да реагира на това, което прави опонента, а го правеше така, че съперникът се съобразява с бянконерите. Докато сега това на мен тотално ми липсва. Говорейки за предишния престой, тогава Ювентус беше много по-успешен, а пък си мисля, че стила беше доста идентичен. Да, Ювентус имаше контрол над мачовете, доминираше, пак ви казвам, но с идентичен стил. Не мисля, че нещо беше чак толкова различно. И сега тук веднага написал съм и в различен цвят, защото веднага идват тези супер популярни тези на някои хора, вярвам и някои от вас мислят по същия начин, биха го казали, и те играчите бяха по-класни, съответно и отбора. Да, и в това има определено доза истина. Като се погледне онзи състав и футболистите сега, със сигурност можем да намерим разлики, но това е нещо, което по-скоро трябва да се направи в друго видео, иначе това така или иначе ще стане много дълго, с такова сравнение още повече. И втора точка, Алегри наследи отбора на Конте. Това са много хора, които не харесват Макс Алегри, казват, той наследи отбора на Конте и след това само печелеше с него, след като друг му го беше направил. Да, окей, разбирам, за първата, втората година, да. Но предвид, че 5 години по-късно Ювентус отново беше шампион, имаше няколко поредни дубъла с титла и купа, в крайна сметка няма как дори да си взел готов отбор, след това трябва да продължиш да го развиваш, за да имаш такива продължителни успехи в времето. Така че това е моето виждане по две много популярни тези и твърдения на доста хора. За мен Макс Алегри е виновен, че особено за това е много виновен, че не се изразява удачно и уместно. Тоест, така го кажа, той не е реалист или поне не е честен пред феновете и не показва, че е реалист. Защото той не нарича проблемите с истинските им имена. Постоянно се оправдава и за мен това е лошо поведение. Знам, че звучи много елементарно, но за мен това е лошо поведение на Макс Алегри. Просто не е честен с феновете. Дори когато Ювентус постига лоши резултати, слабо представяне, равенства, да кажем, с Салернитана и тем подобни, той след това излиза и казва, аз съм доволен, как може изобщо да си доволен от каквото и да е, след като си направил хикс с Салернитана с уважение към този отбор, който има супер фенове. Но за Ювентус хикс с Салернитана няма как да доведе до никакви позитиви. Бил доволен от това, че второто по време, да кажем, Фиорентина, хайде това вече говорим за по-сериозен отбор, но второто по време Фиорентина нямал шансове пред вратата на Ювентус и някакви такива. Т.е. изтиска някакви неща от пръстите си, колкото да не каже, че да, нищо не се получава, играта не върви, слаби сме, трябва да работим. Има такива банални фрази, които могат да се използват. Той дори не го прави и за мен дори така. Той си навлича много повече антифенове, така да кажа, хора, които искат той да си тръгне, отколкото просто са слабите резултати на Ювентус. Ако той бъде честен прям в изказването си, мисля, че много хора ще му простят или поне доста повече хора, отколкото той настройва срещу себе си с подобни изказвания. И все пак, нека направим едно скромно обобщение. Ако наистина сега играчите са по-слаби, както твърдят много хора, селекцията в последните години е спорна и за това след малко ще стане дума, има доста контузени и явно, че и преди него, още при Сари, при Пирло също имаше някакви проблеми. Тоест, не е ли Макс Алегри потърпеш по някакъв начин? Още от тук задавам тази идея да помислите и след малко ще ви кажа какви са моите виждания. Разбира се, той е треньора, той носи огромна отговорност за играта, за мотивацията на играчите. Знаем колко често и той влиза в разправи с тях, недоволен е, буйства по време на мачове и така нататък. Тоест, той носи огромна вина, не ме разбирайте погрешно. Но все пак има и други фактори. Хайде, нека да ги разгледаме. Знаете ли, каквото и да ви говорих през първата част, дори да опитвам да намекна, че Алегри не е единствения отговорен за цялата тази ситуация при Юве, знам, че много хора продължават да си мислят, абе, този трябва да си ходи, ти не ми обяснявай, той е достатъчно виновен, трябва да го уволнява, да се приключва, да идва някой нов треньор. Е, затова я първо да си отговорим на въпроса, защо Макс Алегри не бива уволнен. Въпреки слабите резултати, въпреки срамното, както дори моят приятел Боби от Фен Сектор го нарече, поражение от Макаби Хайфа. Първо за мен е заради компенсацията, затова вече се писа доста и то преди около 2-3 седмици. И финансовите загуби на Юве, защото вярвам, че повечето от вас знаят, че в последните няколко поредни години Ювентус е на финансова загуба. И освен, че компенсацията на Алегри е бая голяма, няма да цитирам цифри, той не е нужно, но говорим наистина за няколко милиона,
Освен нея, много хора забравят, че след това, ако трябва да бъде привлечен нов качествен треньор, и то в развитие на сезона, не много хора се навиват на подобна идея. Още повече, когато нещата в един клуб не вървят, защото говорим само за не само за отбора, а за целия клуб, че нещо не върви, то ще трябва бая пари за качествен треньор. И накрая ще се получи такава сума, която бианконерите, да кажем, през януари дори могат да използват за някой нов качествен футболист. Тъй като в последните години така не е, че инвестициите не са супер много, пък май не дойдоха много читави футболисти. Така че финансовата страна е едно нещо. Оттам насетне, ако наистина считаме, че все пак Алегри е потърпевш от решения на ръководство в последните години, от цялостното развитие, да кажем някакъв упадък на Ювентус, макар че тази дума е прекалено силна, просто някакъв спад, то каква е гаранцията с нов треньор? Ами ако и той не вдигне отбора, тъй като сега би дошъл в сложен момент, предстои му да голяма част от сезона, ами ако и той не се справи и с подобряване на резултатите и трябва да бъде освободен в края на сезона, тогава какво правим? Ще бъде още по-голям проблем, защото ще трябва отново да се прави уволнение, следващото лято нов тренер се търси, изобщо става една драма без край. И наистина съществува въпроса, би ли се навил някой реномиран треньор в този момент да влезе в този врящ котел, който представлява Ювентус, без да е правил селекция с неуверени сякаш играчи, определено изглеждат така. И да, ако приемем, че и много хора казват да, по-добре Алегри да остане за сега, защото с надали ще дойде някой качествен наставник. Много хора говорят за Тухел, но за мен това е утопия Тухел да работи в Италия. Пък ще видим дали няма да се стигне до такъв вариант. Например, имаме опцията временен наставник. Някой, който е просто до края на сезона, да кажем легенда на Ювентус, и някой по-неопитен, който поема отбора временно, да кажем силен треньор с това, което е показал до сега в кариерата си, да кажем от академията. Само че, скъпи приятели, ви казвам, че никой голям клуб не иска такъв риск. И сега някой от вас ще каже, ти си луд, не е така, това изобщо не са логични доводи, но за мен са. При един голям клуб каква е най-голямата трагедия? Когато говорим за институция като Юве, за един маркетингов гигант дори, ако искате, не случайно преди няколко години емблемата беше променена, целият облик на клуба като графичен дизайн и така нататък, цветовете, ако искате. Защото Ювентус трябва да продава световен мащаб, трябва да играе колкото се може повече мачове, да е колкото се може по-често по телевизията. И най-голямата драма за един такъв голям клуб е изобщо да не играе в Европа. Дори Ювентус да стигне до Лига на конференциите, дори да е седми в първенството, това няма да е тотална катастрофа, няма да е най-големия ужас. Разбира се, най-големия ужас е евентуално битка за оцеляване. И това мислех да ви кажа, че по принцип не е напълно изключено при който и да е отбор. Ако един отбор е рухнал като настроение, като желание за игра на футболистите, ако те не се разбират, ако няма никаква комуникация с треньора, дори и състава да е качествен, кой знае, всичко може да стане. Но да приемем, че да не чертаем такива варианти, това е прекалено дръзко, разбира се, изобщо да си го помисляме. Но дори само с този състав, заради футболистите, факт, че са все пак прилично качество, може да не са супер звезди, но говорим за достатъчно качествени футболисти, за да може Ювентус да играе в Европа и да влезе на европейските позиции. Дори с този състав, само заради него, дори да не говорим, че треньора ще свърши нещо супер важно, то Ювентус би трябвало да бъде в топ 6. Така че това е една от презумпциите също Алегри да не бъде уволнен. Самия Аниели каза, че не иска в средата на сезона да прави такива промени, че не го обича, пък то дори не е средата на сезона. И последно, може някой от вас пак да не са съгласни, но Алегри е лидер в крайна сметка. Той има достатъчно опит и все пак комуникацията с играчите може би не е основният проблем, защото и след загубата от Макаби в италианските медии се появиха достатъчно много информации, че играчите са оказали доверие, колкото и странно звучи, трябва да става обратното, но играчите са казали на Алегри, ние сме с теб, ще работим, ще опитаме да подобрим нещата, което все пак показва, че Алегри не е бита карта общо взет. И ако дойде някой по-неопитен, към когото играчите имат по-малко уважение, може да станат и по-големи бели. И това аз като фен на Манчестър Юнайтед да ви кажа, го знам. Мисли си, че едно е лошо, след това идва някой друг, става още по-зле. Така че трябва да имаме предвид тези неща. Да погледнем още виновници за ситуацията. Като започнем с твърдението, футболистите са слаби. Окей, добре, но нали някой в крайна сметка ги е селектирал, вкарал ги е в този състав, привлякал ги или пък не ги е продал. Защото нека погледнем само някои от имената в състава на Ювентус сега. Не си мислете, че аз сега просто тук ще критикувам и ще плюя и идеята е, че тези футболисти за нищо не стават и са пълна трагедия. Не, не е такава идеята, но нали търсим някакви причини. И можем да намерим причини в класата на някои от играчите. За мен тя не отива на историята и на реномето на Ювентус. Започваме от вратаря. Войчех Чесни никога не е бил мой фаворит, признавам. За мен Чесни е страхотен вратар от гледна точка на някои ситуации и в други е прекалено рисков и прави някои щуроти от време на време. Да, случва се на всеки вратар, но при него мисля, че се случва прекалено често.
Пак и аз много харесвах Матия Перини, продължавам да го харесвам, но особено през първите му години като вратар на Дженуа, и продължавам да твърдя, че Перин може би като талант е по-добър от Войчех Честни. Но именно заради поляка, дори сега в началото на сезона Перин получи няколко мача, докато поляка беше контузен, и пак сега Войчех Честни е основен титуляр. Но за мен Честни не е сред топ вратарите, а Ювентус като клуб, като име се нуждае именно от такъв, от един от, да кажем, топ 5 или топ 10 вратарите, които към момента има футбола. Лео Бонучи. Да, страхотен, борбен, самоотвержен в дадени ситуации, лидер, но за мен той е далеч от силните си дни и в това си има лесно обяснение. Много логично и то е, че той играе без Джорджо Келини. Двамата бяха такъв тандем и когато един тандем бъде разбит, просто когато той е страхотен, след това вече като индивидуалности тези играчи могат да не спъкват. Но в случая говорим за Бонучи, знаем, че отиде в Милан и там много не му се получиха нещата. Данило, за мен винаги е бил компромисен, ще се запомни най-вече с това, че беше разменна монета в сделката с Сити, Кансело отиде при гражданите Гвардиола и към момента май е най-добрият крайен бранител в света. За някой може да звучи прекалено гръмко, но аз така си мисля. Хуан Гермо Квадрадо. Моя любима тема. Продължавам да твърдя, че Квадрадо е крило, а не е бек. Беше преквалифициран в Ювентус, но с какъв успех всеки може да прецени сам за себе си. За мен Квадрадо от ден днешен нито е бек, нито се справя както трябва на тази позиция и в същото време не се използват силните му страни като крило. За мен Квадрадо допуска прекалено много грешки в защита и продължава на него да се разчита именно по един и същи начин. Знам, че има фенове на Юве, които харесват уж как се трансформира като бек. Не ги разбирам, признавам ви. Ако искате ми се сърдете, но това е моето мнение. Квадрадо просто трябва да бъде крило и там ще бъде страхотен, когато няма огромни отговорности в защита. Дешилио и Рогани. Написал съм леле, защото е наистина така. Рогани, колко години Ювентус го влачи, даваше го под наем. Никога Рогани не стана страхотен защитник. Никога големия му талант, за който се говореше преди 7-8 години, не беше показан, не беше използван, не беше развит явно и заради самия футболист. Дешилио, знаете, в кръга на шегата, но известен с това, че е като доверения син на Алегри и той си го влачи насякъде със себе си. Лукатели. Той не успя да изпъкне дори в Милан. Сега Ювентус реши да все пак да заложи на него след силните изяви с Сасуоло. Но май не е чак толкова невероятно изненадващо, че Лукатели не се справя на брилянтно ниво. В същото време съм написал имената на Николо Ровела, също талантлив млад италиански полузащитник. Беше пратен под наем в Монца. Вместо да се види дали с него ще се получат нещата, но поне на таланти от школата като Мирети се дава шанс. И Закария, взет през януари, уж с големи надежди. 6 месеца по-късно вече знаем, че не става и го пращаме под наем в Челси. Що? Не се знае общо взето, няма как ние да знаем. Рабио, при него ситуацията е безумна, просто тя е парадоксална. Искаме те, не те искаме, отиваш в Юнайтед, отиваш там, но пък ако не отидеш някъде, ако не те продадем, все пак ще ползваме. Не го разбирам и знам, че Рабио има много хора, които не го харесват. Маккени за мен продължава да бъде посредствен, не виждам нищо чак толкова специално в американеца. Мойскин май не става за Ювентус, един път не се получи, втори път не се получава и Юве просто май не успя да се отърве на време от него през лятото. Милик изгонен откъде ли не е? Знам, че той започна сезона добре, но Милик беше изгонен дори и, хайде, не беше искан в Олимпик Марсилия, където последно време му се получаваха нещата и вкара доста голове. Но да кажем, че към момента той не може да бъде критикуван, той спада в графата на новите футболисти, а на новите, банално или не, им трябва време. Тук включвам темата Влахович, с едно изречение много хора ще кажат: Влахович трябва да вкарва повече, какви пари бяха платени за него. Ако някой мисли, че Влахович е нападател тип, взима топката от центъра и прави цялата игра и вкарва голове и навързва по 7 човека, това е тотална грешка. Влахович не е такъв нападател. Влахович се нуждае от отбор покрай себе си, който да изгражда атаки. Той е консуматор и може да бъде фантастичен голмайстор, ако му се създава достатъчно положение. Той сам да го прави за себе си. Получава се, но много-много рядко. Той просто не е такъв тип футболист, затова аз с него го оправдавам. Пък и той на фона на останалите в Ювентус също започна добре сезона. И от друга страна обаче, да, изброяваме някои имена и дори не съм изброил всички, но наистина не искам да изглеждам като човек, който просто сега плюе върху футболистите. Те си имат и своите качества, но не мисля, че са достатъчно добри за Юве. Но все пак, ако всички в състава разочароват, то тогава това също е вина и на треньора, разбира се. И да, от такава гледна точка треньора може да е виновен. От друга обаче, не всички тези футболисти са привлечени по негово настояване. Той участва в процеса на селекцията, но във всеки голям клуб си има скаут, има си селекционен екип и то говорим за доста хора. Има си спортни, финансови, изпълнителни директори и те също носят вина за селекцията. Като става дума за селекция, я само да погледнем някои имена на футболисти, които в момента не са в Ювентус. Леонардо Спинацола. Да, имаше проблеми с контузии. Факт ли е обаче, че е национал и то много добър ляв крайен защитник, ляв халфбек. Ювентус си го прати в Рома преди няколко години, без изобщо да мисли да го развива. Също може да бъде казано за Мерих Демирал.
Окей, някой от вас ще каже, тези футболисти, които избираш, не са суперзвезди. А нали каза, че такива са нужни на Ювентус? Ами не суперзвезди, но показват отборите, в които играят в момента, че са основни фигури. И някакси изпъкват с представенето. Сякаш се извлича максималното от тях, а в Юве това не се случи. Демирал отиде в Аталанта, пуснат общо взето с лека ръка. Какво да кажем за Кристиано Ромеро, титуляр във Висшата лига? Да, прави грешки, но това се случва на всеки защитник. Само 17 милиона, доколкото аз си спомням и доколкото крив информация, Тотнам плати на Ювентус. Алваро Мората, Ювентус един път го ползва, втори път така не го задържа, въпреки че струми се имаше на моменти доста добро влияние в играта на Бианконери. Стига да му се играе, че и той май не знае за кой клуб му се играе, но това е друга тема. Иска в Ювентус, не иска в Ювентус, в Атлетико, къде ли не, и все като отида някъде, знаете, този клуб ми е любим от дете. Стана пословечен с тези си изказвания и си навлече много шеги и подигравки. До ден днешен изобщо не разбирам сделката за Артури Пианич. Нито един от двамата успява в клуба, в който отиде. Пианич си беше добре в Ювентус, за мен беше достатъчно добър в представянето си, можеше да бъде използван като разиграш полузащитник, за мен сега Юве определено няма такъв. Но Пианич отиде в Барса, Артур дойде в Юве и двамата тотална катастрофа. Няма как да разбера защо изобщо се направи тези два трансфера. Деян Колушевски, има ли нужда изобщо да коментираме? Алегри го отписа, не ставал, не му спазвал тактическите указания, това му бил проблема, не бил дисциплиниран в тактиката, Конте го хвана, човек за който тактиката е просто като Библията и Колушевски си е успешен. Матайс де Лихт, с 300 избяга от Ювентус при първа възможност, което също е показателно. Кристиано, окей, маркетингово като реноме, със сигурност беше от полза подобен трансфер. Вкара доста голове, помогна за титла, за трофей. Обаче в същото време бяха хвърлени огромни пари, както стана дума от последния финансов отчет, май са отишли прекалено много пари за Кристиано, които дори онези банални неща, които чуваме за продажбата на фланелките, май финансите, спечелени от тези продажби на фланелки и от името на Кристиано Роналдо, май не са покрили определено тези разходи. И накрая задавам въпроса, особено за феновете на Юве, в последните години има ли поне един развит футболист от Ювентус, а не някой, който е изтискан и общо взето съсипан, заклеймен, че не става и продаден, въпреки че има талант в него, особено когато бъде привлечен, се говори за много талант. Аз не се сещам за такъв футболист, а дори преди 5-6 години все пак имаше такива, дори ако трябва да се върнем до Пол Погба. Сега обаче Ювентус просто не развива футболисти. Взима, дава пари, продава ги на загуба, това са все грешки на ръководството, не на Алегри. Продажби на загуба, оттам идват и финансовите, разбира се, поражения върху цялостната икономическа обстановка в клуба. Грешки с треньорите. Андреа Пиро, назначен, без никакъв опит, под натиска на феновете Сари, защото не играл хубав футбол, беше махнат, Пиро беше назначен и разбира се беше натоварен с очаквания, че трябва да прави Юве шампион. А това все пак е човек в първа година, може да е бил гениален футболист, но изобщо тогава още изглеждаше, че това е брак, който ще завърши развод и няма как да бъде успешен. Маурицио Сари, коренно различен стил. Когато назначаваш такъв треньор, ами то е логично, че ще му трябва доста време. Ще трябва отбора да претърпи коренна промяна. Сари, както и в Лацио, и там прави подобен преход и вече му се получава от отбор, който се защитаваше предимно и контратакуваше, изведнъж отбор, който трябва да доминира, да има контрол инициативата. Трябва ти като ръководство идеално да знаеш, че трябва много търпение за нещо подобно, а не когато феновете веднага започнат да казват, ние не искаме този треньор, много скучен футбол и така нататък и хайде вече го махаме, въпреки че направи Юве шампион. Аниели щеше да си ходи, но остана. Беше някъде драмата май след отпадането от Порто, щеше да си ходи, уж се подават оставки и тотална промяна, накрая тихо мълком, Аниели си остана, както и всички останали в ръководство. Беше назначен Маурицио Арива Бене. И той дори с Ферари, хората, които гледат Формула 1 знаят, нямаше никакви гръмки успехи. С какво Маурицио Арива Бене се предполага, че като част от ръководството на Юве, освен с колоритната си фигура и осанка, като един типичен италянец, изискан, разбира се, и много стилно облечен винаги, но с какво друго може да помогне на Ювентус? Това са все грешки на ръководството на Юве, за мен категорично. И за финал, без да ми се сърдят привържениците на Ювентус, огромно уважение към всички тях, но феновете също имат своята вина. Като пропорции тя не може да се сравнява с това колко голяма е вината на треньор, футболисти и ръководство, изобщо всички, които са в клуба. Но феновете също имат своята вина, защото постоянно мрънкат, постоянно критикуват. Някой ще каже, това им е работата. Сега факт е, сигурен съм, че някой от вас, фенове на Ювентус, не биха се разпознали в това, което ще кажа и ще кажат, ми аз не съм такъв. И това е хубаво. Добре е да има реалисти, добре е да има хора, които не правят прибързани заключения. Но аз като човек, който харесва Манчестър Юнайтед, ви казвам, че особено след като един отбор дълго време печели титли, купи, Ювентус игра два финала в Шампионска лига, макар да не стигне до трофея, но феновете стават супер взискателни.
разглезени от успехи и очакват, че всеки сезон трябва да има трофеи. Дори през миналия, знаете, говореше се, Ювентус от над 10 години не беше завършвал сезон без да спечели трофей. Ами, окей, но през това време Ювентус печели 9 титли, един куп, купи на Италия, прави, на, колко бяха, ако не се лъжа, 3 поредни дубъла с титла и купа, т.е. имаше огромен брой трофеи. И по този начин, именно заради тези успехи, заради тази разглезаност, остават именно малко реалисти. Защото във всеки един клуб, във всеки един отбор може да има и спадове, нормално е. Дори феновете на Юве могат да питат тези на Интер и на Милан, които дълги години не само не стигаха до шампионска титла, но рядко печелиха какъвто и да е друг трофей, именно заради хегемонията на Ювентус. Постоянно недоволство към случващото се в клуба в последните години, дори в последните два шампионски сезона. Защото си припомним, Алегри още тогава критикува скучен, прекалено плах, консервативен футбол. Дойде Сари, ами много мутане на топката и това ни е скучно, този не става, този футбол не става, Ювентус не може да си ходи. Пирло, неопитен, ми, да, неопитен, ама не е шампион и той не става също да си тръгва. И това е постоянен натиск. Не казвам, че всеки фен на Юве е такъв, но ако погледнете социалните мрежи, от масата фенове на Ювентус 80% са на това мнение в момента вероятно. Алегри аут, Алегри аут, никой не се вглежда в нищо друго и не мисли трябва ли сега да се сменя треньора, какви са всички останали обстоятелства. Затова ние опитваме да ги изложим в това видео, което отново стана дълго, разбира се, но напълно типично за нас. И накрая, постоянният натиск на феновете се отразява. Може да не го вярвате, но той се отразява на решенията на ръководството в дадени ситуации. Тук приключвам, защото наистина епизода стана много дълъг. Изложихме нашите доводи, причините да считаме, че не само Макс Алегри е виновника за ситуацията в Юве. Очакваме вашите мнения в коментарите. Разбира се, не забравяйте да харесате епизода, ако сте го гледали до края. Вярвам, че ви е харесал и ударете един палец. Не го забравяйте преди да цъкнете хикса и да затворите браузъра и станете наши последователи. До нови срещи на Board The Game. Благодарим ви, че сте с нас. Дано ви е било интересно.